първи арести, след като хеликоптер, идващ от България, изхвърли 100 кг дрога над Турция. Медиите в южната ни съседка съобщават за трима задържани, но не уточняват тяхната националност. Летателният апарат е влязъл в турското въздушно пространство от българска страна. Изхвърлил дрогата на около 90 км от границата, след това отново преминал на територията на нашата страна. Става дума за вид канабис. 100 кг от него се оценяват на близо 20 милиона турски лири или 1 милион и 300 хиляди лева. Местните власти твърдят, че са разбили международна престъпна мрежа, която следили дълго време преди да се стигне до арестите. За Евронюс България от МВР казаха, че разследват случая, но не дадоха повече информация.